И здравейте, пичове, аз съм DJ и днес ще направим един нов свят, който ще се казва Minecraft Survival DJ, така. Survival, така. И този клип аз го снимам за втори път, понеже първият път в началото, нали, всичко се вървеше окей, но не спомням на нещо като малко островче и там нямаше абсолютно нищо. Не ми се търсеше нови земи и затова реших просто да направя клипа от начало отново и да направя друг род. Така да се надяваме, че този път ще ни спомне на по-хубаво място, на по-добро. Окей, виждам доста крави. Така, добре, това бива. Харесва ми. Сега малко ще вада, понеже нали се зарежда там чънковете и тъпости. И играем на версия 1.7.2. Не играем на 1.8, не знам защо. Така. Сега се опитаме да убием тези крави тук. Бягат много. И ми се мре. Така. Ще съберем малко храна и така. Стой. Така, окей. Текшър пака, с който играе Reformed PvP. Напишете в коментарите, ако го искате, ще дам линк към текшър пака. Така. Сега ще се направим крафтинг тейбъл. Един меч. Една кирка. Запълнава така. Не знам. И зареждат се чънковете явно за това. Окей, хора, ще се върна след като разбера защо е този лак. Така, хора, отново съм тук. Бях с включен Steam и Skype. И сега да се надявам, изключих ги и сега да се надяваме, че ще е по-добре. Да, така. По-нататък може да канем гости. Ще видим. И аз в миналият ми клип на Minigames казах, че ще има предичка. И да, вече я започваме. Това е първият епизод. Така, и една лопата да се направим. Така, окей, супер. Супер сме. Опс. Това тук и това тук. Сега. Чувам зомби. О, маник. Остае. Мрелите се. Така. Сега ще слезна малко надолу за това. Защото ми трябва камък. Да се направя каменни инструменти. Те дървените свършват много бързо и за това. То не, че каменните не свършват бързо, но пак са по-добри от тези дървените. Така. Дайте ни направо да се направим тук базата. Няма да си правим къща, защото още не сме развити, нямаме никакви айтеми. Нали вече като се развием, ще се направим нещо като малка къщичка. Да. Така. След този клип може да направя един клип на Minigames. Така, храна, имаме храна, окей, тук ще сложим един крафтинг. Тук фърнас. Окей. Така, ще сложим. Така.
И това ни стига за сега. Ще направя само каменна кирка. Така, и ще слезем малко по-надолу. Ще се опитаме да намерим кол. Защото сега ни е много ценен. О, айрон, супер. Така, 3 пържоли. Добре. Така, това тук ще вземем айронът. О, и кол. Ей, това е супер. Окей. Така, и този клип няма да е много дълъг, понеже има малко работа и вече следващите клипове ще се опитам да са по-дълги. Колко по-дълги? По 15-20 минути. Да. Така. Сега ще вземем този кол. Само 2 айрона, бе. Окей, 2-2, това да се прави. Сега ще си направя малко торчове, да виждате по-добре. Така, сега ще сложим половинят кол тук. За често нямаме. Ще направим още една печка, фурна. Печка, фурна, както искате. Така, да вземем още една пържола тук. Айронът ще сложим тук. Така. И ще ни трябва още малко дърво. Добре, тук има още крави, които ще убием, защото храната е много важна. Абе, де бяга. Така, ще вземем това дърво. И ми е много студено, просто нямам думи. Мрази зимата. То не е ли лятото? Окей, ще си направим един меч, понеже той е дървения меч, не е много сигурно. Не знам защо говори така, меч. Вземем пържоли и слагаме тук, така, всичко е окей. Не знам по път колко е станал, колко дълъг, но след малко ще приключваме. Така, сега на кое ниво сме? На 53. Окей, само да запуша тази дупка тук. Това тук така. Окей. И ще стигнем на 50-то ниво и стига толкова. Да. Така. 50-то, ето го него. Няма да копам, понеже не мисля, че е много интересно да се гледа как се копа. Така. Тук ще направим едни трактори, за да ни тесняват зомбитите вечер. Легло имаме ли, бе? О, нямаме. Вау. Окей. Сега ще отидем да потърсим пълна това. Все. Само да не си изгубя. Следващият епизод ще видя да сложа това. Ще има следващия епизод Рей Минимал. Чувам зомбита, което не е много добре, нямаме никаква броня. Тук има чикани. Ще вземем яйцата. Така, айде бе, няма ли овце? Ехте овце.
Ами окей, аз ще се върна, ще приключа клипа и ще потърся. Не искам да става много дълъг. Нали, да, вече следващите клипове ще са по-дълги, но този не искам да е много дълъг. Просто исках да ви кажа, че ще има поредица. Аз ви казах в клипа Minigames, но че нали вече сме започнали. Окей, сега да се върнем. И да, с Optifine, че сме. Так. Естествено, аз се изгубих. Толкова съм... окей. Толкова съм умен, че... Ще сложим и тук някъде. Ето тук. Ето така. Ако се отдалечим, нали, за да видим това и... Става вечер, който не е никак добре. Ние ще приключваме клипа. И окей хора, аз бях DJ и... Да, това... Започваме една поредица, ще се радвам ако харесате клипа и се абонирате и коментирате. Напишете в коментарите дали искате следващите епизоди да са с гост. И чао!